Три сребърни медала и миналата година бяхме с три сребърни медала. Мисля, че нищо фатално не се е случило. Много съм доволна момичетата как се справиха и в трите дни, независимо, че днес допуснаха една грешка на съчетанието с обръчи и бухалки. Кажи ми, това, което виждаш от представането тук и дай Боже да добро представане в Казан, дава ли ти увереност за световното първенство и спечелването на квота? Знам, че не обичаш да даваш предварителни прогнози, но... Ами никакво спокойствие не ми дава, докато не приключи самото световно първенство, нито имам спокойствие за Казан, защото аз винаги съм казвала, че състезание няма, напрежението всеки път е по различен начин огромно, така че единственото, което искаме е момичетата да играят без грешка, иначе няма да вземем медал. Какво се случи днес? Това е разликата в композициите между нашите и на Русия, които днес на ленте допуснаха грешка, изпуснаха уред и получиха много по-висока оценка от нас. Ами аз не съм гледала изпълнението на Русия. Русия са много силен отбор, наистина е една голяма конкуренция наша. Ние сме свикнали с това, така че нищо ново и нищо необичайно. Момичетата не обръщат внимание на тези неща, явно още не заслужаваме злато. Все пак ние този целият сезон, говоря за първия сезон, показахме малко нестабилна игра на всички състезания, така че нормално е все още да не могат да се отпуснат, да ни дадат високи оценки, но това, което взеха на ленти, никак не е малко, защото 17-950 взимаме за първи път такава оценка на ленти, а вчера взехме 18 на обръчи, което не са ниски оценки. Аз не смятам, че те имат някакъв проблем с обръчите и бухалките. По-скоро на Хриси това е нещо психологическо, което тя трябва да се справи с този елемент, защото тя на същия елемент сбърка и в Баку. Мисля, че оттам идва проблема, а не, че не е изработен или че не е направен правилно. Така че мисля, че тя трябва психологически да се справи с този елемент. А кое има по-трудното съчетание от двете? Ми, двете са изключително трудни. Момичетата. Ами мисля, че лентите са им по-трудни, но като гледам се оказа, че на обръчи може да сбърка, така че няма лесно съчетание. Ина, като че ли си имахте днес шести състезател, говоря ти за тази публика, която не спира да подкрепя момичетата. Така, как се чувствате вие, когато чуете този възглас и когато чуете всички и видите всички тези знамена, които се развяват в зала Арена Армеец? Ами ние сме изключително благодарни на хората, че се събират за пета поредна година и то август месец, сезона на почивките. Те са тук и ни подкрепят. Не мога да ви опиша какъв адреналин. Тази публика е страхотна, защото тя не само нашите момичета аплодира, тя аплодира всички добри състезатели, което... Нямам думи да им се отблагодаря. Май не се случва на всяка световна купа да е такава културна и как го каза компетентна публиката. Не, никъде не се събира толкова голяма публика по нито едно състезание. Така мога да кажа, че на повечето места дори е скучна публиката. Така че имаме най-прекрасната публика. Там има ли време да си отдъхнат момичетата? Ще ги пуснем един ден почивка. Утре ще отдъхнат, трябва да си направят и възстановяване, защото все пак ни предстоят едни много тежки три седмици преди световното. А какво мислиш само за Невяна Владинова и за Мария Матева, за тяхното представяне? Едно изключително представяне смятам за и двете ни индивидуалистки, защото Мария и тя имаше един страхотен спад в Баку и даже не в Баку, тя направи така една поредица от слаби състезания и мисля, че тук направи доста силно състезание, а за Неви съм изключително щастлива, защото тя цяла година показва една много добра форма и мисля, че върви в една такава възходяща форма.